сега вече наистина като в Кения. Те трябваше да се направят, нали? Пътуваме за Свазиланд, минаваме през различни селца и сега да се връщат от училище и видяха, че снимам. И почнаха да се перичат. Яко. Иначе толкова е красиво тук и таман обсъждахме с Аничка. Какви невероятни пътища. Без дупки караш и пееш. Маркировка прекрасна. Ландшафта е също невероятен. В момента вече слънцето иска да се скрива, часа е 5:20, означава, че след до 1 час ще стане тъмно. А ние още не сме минали границите с Свазиланд, така че... Мале крави. Ето, сега пък крави идват. Но няма страшно, те са културни. А вляво имаме някакво... голяма река. Невероятна красота. Страхотно.